Да. Кой е той? 50-60 човека поне. Аха. Всички са ми любими, нямам един. Ще излъжа да кажа, че нямам. Целият випуск 9-ти клас са ми много любими. Нямам, аз имам 330 ученици и всички са ми любими. От любов към професията, хората, литературата и така нататък. Защо станах учител? Станах учител, защото е приятно се работи с млади хора. Ами, работата ми е... гледам да се забавлявам. Удоволствие. Преди всичко удоволствие. Удоволствие. И тормозни от ученици. Една двойка съм написала, откакто съм в немската гимназия. Повече шестици. Отличниците шестици. Обичам да пиша шестици, но пиша и двойки. Няма начин. Шестици, много рядко пиша двойки. Няма непослушни ученици. И като пиша по-слаби оценки. Ами, с силата на убеждението. Всичките математици са ми много любими, но не само те. Не, всички са ми любими. И се разбирам с всички добре.